на новия треньор. Пред вас са спортно-техническия директор Костадин Джамбазов и новия треньор Атанас Атанасов. Давам думата на Костадин Джамбазов. Добър ден на всички и рано, което ме уважихте на тази пресконференция. Искам да представя Атанас Атанасов, новия старши треньор на отбора, който ще бъде отборен за края на шампионата. Договора му за една година, после да бъде продължен. Радвам се, че отново имам възможност да работя с него. Знаем се много добре, работя с заедно, но сме постигнали добри резултати в един труден момент за отбора. Пак ви казвам, за мен е удоволствие, тъй като в труден момент, когато бяхме, той се отзова на поканата и даде всичко от себе си, за да направи така, че отбора да играе добър, привлекателен футбол. Поделихме даже и градския съперник тогава. Надявам се отново да върнем хората на стадиона и победите. Аз съм Даниел Волте, правим на снимка. Така, искаме да му дам думата вече за вашите въпроси. Може да задавате. Това, което ме интересува, може да го питате. Аз се заповядам. Първо, така изключително съм радостен, че отново съм в Бургас и начало на Нефтохимик. Както каза и Джамбазов, имахме така една трудна задача в предния ми престой. Като резултати може би не бяха толкова положителни, но като такава обстановка, като амбиции и желания от самите футболисти, въобще и от клуба, мисля, че така се справихме на прилично ниво. Така че радостен съм, че пак съм тук, вече в коренно различна като организация в клуба обстановка. В неделя вечерта ми се обадиха от Нефтохимик и разбрахме се за днеска да се видиме, да поговорим нещата. Нали, моите изисквания и тяхната естествено амбиции, значи аз обикновено където работя, независимо какви са обстоятелствата, значи трябва да има някаква цел, иначе само е така да си работиме, значи на мен не ми харесва такова нещо. Тук си има цел, смятам, че всички я знаете, нали, това борба да се завърне на най-високото ниво в българския футбол. Разбрали сме се по всички детайли, така че почваме и трябва да успяваме. Колеги, имате думата за въпроси. Господин Атанасов, наясно ли сте с възможностите на футболистите? Наблюдавали ли сте ги в тези отминали 3 кръга или поне част от тях? И смятате ли да обогатите, ако е възможно? Значи, за мен беше изненада поканата. Признавам се, не съм го гледал отбора на Нефтохимик, няма съм тази възможност. Сега на записи, нали, ще изгледаме 3 матча и контролите преди първенството са играни. Футболистите в България, знаете, аз съм човек, който така доста се интересува. С някои от тях съм работил, други им познавам качествата, така че мисля, че има достатъчно качество в този отбор. Естествено имам така в главата си някои попълнения, които съм ги споделил с ръководството и ще направим всичко възможно, нали, да могат да бъдат привлечени. Но за да приема, значи съм си направил сметката, че имам шансове, нали, за изпълнение на тази цел. Сега вече времето ще покаже, резултатите ще покажат докъде мога да се справя. Какви са новите попълнения, на кои постове и дивизии? Нападател и вратар. Сега не искам да споменавам имената, при положение, че само някакви първоначални разговори сме водили. Вече днеска окончателно, като се случиха нещата, като подписах договора, вече ще ги търся да можем да ръководство да говори с тях. Естествено,
всичко зависи от тяхните финансови претенции. Ако имат нещо в главите си, което е несъпоставимо с бюджета на нашия клуб, че мога да кажа, няма да се случат нещата, но ако се доближива в рамките на бюджета, значи тези хора по всяка вероятност ще я постират. Това трябва да стане до петък. И при всички положения, да. При всички положения нямаме много време. Си мисля, че трябва да, особено в атака, трябва да се освежат нещата. Това ли са само слабите, които... Не, аз в детайли няма да влизам сега да обяснявам кои са стари, кои са слаби и кои силни страни, но по принцип само уважение към Радостин Кишишев, човек се е постарал, работил е подготовка, така че предполагам, че и функционално и въобще игрово нещата не са чак толкова загубени, така че и пак казах, значи от мен няма да чуете за преден период нищо, поради факта след като се съгласявам, значи съм си направил сметката, че трябва да имам успехи. Ако нямам успехи, то е ясно. Нашата професия е такава, че нямаш ли успехи, се заминаваш. Този ред на мисля, господин Танасов, чухте с вашия предшественик. Не, сега ще правя аз. Да, при всички положения ще искам среща с него. Аз мисля, че той е етичен човек и няма да има нищо против, да се срещнем и да разговаряме. При всички положения ще търся такава среща, но съм от 9 часа, 9:30 в града, така че нямал съм още възможност, но има време да се видя с него. Тъй като човек стана много обиден, в едно от интервюта се каза, че вие сте идвал в Бургас доста преди той да бъде уволнен, води ли се преговори с отбора? Значи аз в Бургас не съм идвал сигурно от 5-6 месеца. Идвал съм по бизнес, така че не съм идвал и пък и не съм и длъжен да давам обяснение къде съм ходил или какво съм правил, но и за мен беше изненада поканата от ръководството на Нефтохимик, така че не съм водил никакви разговори преди това. Даже с Джамбазов не съм се чувал. Но пак почвам се рано за оправдавам, така че глупаво да коментирам такива неща в футбола. Има както ако не успявам, аз утре ще бъда аз на позицията на Кишишев, така както и всеки един треньор. Не съм плашил от това нещо. Аз работата на един треньор показвам, престоя му в даден тип. Така че това сега да го коментирам е излишно, но въпреки това, значи аз нямам нищо против към никой и никога не съм казал една дума към мой колега, така че така ще продължа и за напред. Този ред на мисля, господин Чамбазов, може и ви трябва да кажете, като представите на въпроса, как ще коментирате изобщо думите на Жденал Свелев, когато футболист Радостин Кишишев, че действията на ръководното тяло са по-скоро аматорски, по-скоро са целяли нещо, което в крайна сметка не се е получило, той е било изпълнителната жертва. И като няма и концепция, в крайна сметка резултата е същия. И между другото посочи господин Танасов за следващия изпълнителна жертва и бъдещ успех. Значи това е вече затворена страница, аз не искам да коментирам думите на Кишишев, негово право да говори по-късно. Събрали сме тук да поставим новия треньор, а не да коментираме някакви нападки. Достатъчно съм над нещата, не искам да влизам в някаква медийна дискусия или медийна война с някой. В момента нямаме нужда от това нещо. Бива треньор, не са получили нещата, в футбола го има това нещо. Продължаваме и гледаме напред, да стабилизираме нещата от това, за да може да върнем целта, когато има да върнем тези хора на стадиона. С една добра игра и добри резултати. Така че не искам да коментирам тази тема. Господин Атанасов, да очакваме ли нови хора във вашия щаб? Ние стана ясно, че Слави Костински напуска. Значи нови хора, аз съм се работил и с Ганчо Евтимо, който съм се придържал отношението с това период, който не съм бил тук. Тошко Попов по същия начин помагаше, когато бяхме в затруднено положение и
аз нямам морала, примерно тези хора, които са били в трудния момент, пък и мисля, че са доказани добри специалисти, така че да бутаме. Господин Атанасов, наясно ли сте с конкуренцията? Кои отбори бихте посочили като основни ваши конкуренти в борбата за челните? То по принцип точко реактив сега сам по себе си говори. Има два отбора, които са пълен точко реактив. Другите, Верея, Дунав, са отбори, които са заявили амбиции за промоция в А-група, така че мисля, че 3-4 отбора ще бъдем в битката за местата, даващи право за участие в А-група. Други въпроси? Аз имам един заключителен въпрос, защото пред нас на пресконференцията пред днес, която е била изключително интересна да представя. Какъв е бюджетът изобщо на хората? Аз лично наистина не знам. Какво е да го кажем, ако не е проблемно за този бюджет, с който ще се атакува Агрото, защото аз имам представя горе на другите конкуренти. Бюджетът на Бюджетът беше казан от собственика, господин Бушнат на хората през конференция, така че някой от вас да нямаше. Беше зададен въпроса и той отговори най-точно и най-ясно може да ви даде отговор на това нещо, тъй като той цялото е финансира клуба и този въпрос трябва да бъде изказан. Ще водите ли господин Атанасов сега още отбора в събота, защото се появиха информации, че ще бъде след този кръг официалното изстъпване? Не се води отбора, няма пречки, които не спира, документите са подадени в футболния съюз, така че надявам се, че няма да има проблем. Последни въпроси? Да, може би господин Джамазов да питам, след като Созопол и Поморие оглавяват класирането, но не афишират амбиции за Аграта, готови ли сте на сондажи за регионално сътрудничество и подкрепа? Значи подкрепа. Те си имат отбор, имат си някаква политика, която водят, играят за победа всеки мач. За мен е радостно, че примерно тези два отбора в момента са с пълен точка против. Проблема успех също, не сме колеги, но това значи, че някой да помага на някой, това е абсурдно. Няма как да се случи. Ако са по-добри от нас и по-подготвени, играят по-добър футбол, много ясно, че са пред нас класирани. Така че ние играем единствено за победа всеки матч, да е по-добре да сме пред тях класирани. Гарантира ли се срещу до края на сезона на стадиона Лозов? Да, договор е подписан за една година. Разправили сме се за условията, как ще бъде плащане, платено, така че това не трябва да е проблем и някой да притеснява. Отбор ще играе на отбор. На най-добрия стадион в България, поне виждате изчетна на финала за Суперкупата е тук. Условия, които благодарение на собствениците на клуба предоставят всичко възможно на нас, едното ръководство и на футболистите, за пълноценна работа и за така желанието. Колеги, благодаря ви за вниманието и пожелавам успех на новия треньор. Благодаря.